Важно е, ще започна от начало, за да може да използвате целият материал. След началото на проблемите през 2014 година, които се случиха в Украйна, началото на кризата, така да го кажем, аз като българин обърнах внимание на нашите сънародници в Украйна, бесарабските българи. Може би не всички ваши зрители знаят, но по време на турското робство, последните години на турското робство, след Кримската война, когато Руската империя освоява тези територии от Кримското Астраханското ханство, тя заселва там кани. Буквално българи да се заселят, за да избягат от османския гнет, под който са. И там се заселват доста бесарабски българи. Тези българи за всички тези години успяват да съхранят български език, българската култура, създават училища, създават свои институции, в които, неформални, разбира се, в които продължава да се възпроизвежда тая култура, да се съхранява до този момент. Създава се и Болградската гимназия, в която преподава и нашият поет-революционер, националният ни герой Христо Ботев. Тази гимназия толкова години до този момент продължаваше да преподава на български. Проблемът дойде, когато бяха забранени местните езици, регионалните езици с закон в Украйна, тъй като знаете, Украйна започна да изпълнява обязаности и да изпълнява интереси, които са извън нейния, буквално извън нейния характер. Идеята беше да се забрани максимално, да се забрани руския, но тъй като не можеше да бъде насочено само към руския, трябваше да се забранят всички регионални езици, включително и българския. По този начин изведнъж стана трудно да се преподава български език в Болградската гимназия. Аз като българин и като човек, който в този момент, като журналист, който работи в Българско национално радио, реших да направя интервю за това. Започнах с едно-две, те станаха серия. Първо изследвах проблема, исках да видя колко бесарабски българи, на кои места живеят. Оказва се, че почти в цялата долна част на Украйна, юго-источна, че чак таверски българи има, в Донецки, в Лугански има, на най-различни места. И тези българи по един или друг начин, дори да са смесили, да са се оженили за украинци или за руснаци, са съхранили се пак културата, те знаят, те говорят на един много симпатичен, архаичен български език. Език, който ние сме чували в нашето детство, от нашите баби и дядовци, регионално ниво, за да се изпълнят политическите решения и буквално да се направи социален инженеринг, да се откъсне едно парче и това парче да се преработи. В смисъл, държавата Украйна да се преработи, да се създаде една нова нация, един нов етнос, който е само украински, и всички останали етноси, включително и българския, да бъдат преработени. И естествено аз направих всичко възможно, доколкото не стигат силите, направих много интервюта, следях, понеже правейки тези интервюта и проучвайки въпрос, свързах с много няколко сдружения бесарабски в България. Те са такива малки, които си помагат взаимопомощ между тези, които са пристигнали и тези, които те първа ще пристигат. И тъй като аз бях с журналистическа карта, от позицията на медия, в общи линии те много често ме викаха на помощ, за да разрешавам проблеми, свързани с местната власт, която осуетяваше по всякакъв начин приемането им помагането им, приемането им. Защо се случва това? Защото ако бъдат така и в медийното пространство, ако се тиражира Украйна като държава, която не се отнася към своите граждани добре, включително
към българските, това няма да бъде добре за нейния имидж. А нашите евроатлантически партньори държат Украйна да излезе да бъде в положителен имидж. И затова по всякакъв начин се неглижираше страданието на нашите сънародници в Украйна. И ходихме на срещи с професор Божидар Димитров, той се опита да помогне. И в началото държавата бе склонна да помогне на българите, да им разреши по-бързо да получават визи, паспорти, това да стане, буквално носиш документа и след няколко дена ти дават паспорт. Документи, които доказват българският ти произход, разбира се, защото винаги е имало и ще има спекулации. Само че много бързо бяха привикани и им беше забранено да не се прави така, защото виждате ли, ние сме в България България е в такъв колапс, не само икономически, тя е при нас не се раждат деца. Процента на смъртност е много по-голям от процента на раждаемост. И на България може да помогне само механичен внос, буквално. Механичен приръст от българи от общностите извън България, като бесарабски българи, като тези в Румъния имаме, в Македония и така нататък. Само че това няма да подобри картината, която искат нашите евроатлантически партньори, тъй като общия език и общата култура и общата религия ни сродява с техния враг. Защото така дефинира Русия като враг. И това на тях не има изгодно. И затова правят всичко възможно да осуетят носа на приемането на българи, на бесарабски българи в България. Това ми го каза и полицаят, който беше там при една от срещите ми. Това ми го казаха и бесарабските българи, с които аз по различен начин, по различно време се срещах. В продължение на година и половина, може би 2. Даже има такъв случай, в който имаше голяма общност от бесарабски българи в Гурково. Това е едно новозагорско градче или село, не съм сигурен сега с какво точно, където бизнесмен от 90-те години, който е приватизирал завод за производство на метални опаковки, кенчета и други, тъй като има свободни места, така и цяло добро сърце, той помагаше, правеше всичко възможно да помогне, тъй като идват хора, които идват от Украйна, той беше направил връзките, той има открития, пуски те живеят, настояваше ги на работа, даваше на заплата, в която тя не е много висока, но така те могат да посрещнат за времето все пак хора, които бягат. Това са хора, които да не забравям. Това са хора, които бягат от бомбардировки. Това не са някакви икономически имигранти. Това са хора, чието домове се взривяват, върху които се бомбят, както се казва на руски, които с ракети ги взривяват. Това са хора от Донецк и Луганск, които в продължение на 8 години бяха редовно бомбардирани. Тъй като там се провеждаше етническо прочистване, ние следяхме всичко това по различните канали, по различните частни медии, тъй като социалните медии това не се допускаше. Ние знаем какво се случваше там. Това е едно етническо прочистване на този район. Мога само да кажа, че Русия се забави с реакцията даже. Може би по-рано трябваше да реагира, но трябваше да се реагира. Защото в 90-те години, когато същото се случи в Югославия, когато Слободан Милошевич проведе етническо прочистване, цяла Европа скочи и каза, че това не може да се случва. А когато се случва в Русия, в Украйна, това може да става. Могат да бъдат убивани хора и така нататък. Тези бесарабски българи бягаха от същите тези бомбардировки. Това не го разказаха те в серията от интервюта, които ми дадоха и в които записах на място. Част от тях се бояха, защото се страхуват, те идват на ново място,
представете се в чужда държава, през цялото време около тебе са стреляни, ти бягаш оттам и идваш тук. Идваш на някакво място, ти не знаеш дори, те се страхуваха и от мен, защото не знаех аз дали не съм провокатор, дали не съм някой да каже, какво говориш ти, тюрме в това. Но направих този документ. Направих този документ, записах тези хора. Първо бях започнал с докато бях в Националното радио, първото интервю, което бях направил, беше интервю с една дама от Донецк, която беше разказала тази страховита история, как вечерта, след като се прибира с нейната приятелка в общата им кооперация, домът се разтриса през нощта от взрив и на другия ден горната част на втория етаж няма заедно с нейната приятелка. Те качват всичко в колата, в машината и тръгват да бягат. И бяхме ми дали нейния телефон, аз се парих и я включихме по радиото. Тя разказа това. Ние поканихме в България и те каза, да, ще направи всичко възможно да дойде. И тя дойде и живя и работи в Гурково. Сега заедно с семейство, с сина си, е в... живее не точно в Гурково, но там наоколо някъде, Старозагорск, мисля, че и се чувства добре спрямо от това, което и се е случило и така нататък. Тя започна нов живот. Ние радвам се, че тогава по някакъв начин нашия малък принос, защото ние бяхме един кръг от българи, които се бяха включили активисти в това да направим нужното, да отидем, да свършим, да направим тези срещи, да отидем да се опитаме с политици да повлияем. И на няколко места ходихме, аз отразяват всичко това. Срещнахме се с бесарабските българи, които разказваха тази тъжна история. Лошото е, че това нещо продължава. Сега, ако да снемете интервю с бесарабските българи, те ще ми казват също. На по-голямата част от тях им отказват изобщо да им дадат документи български. Разбирате ли? Те отказват да им дадат паспорти, осветяват по всякакъв възможен начин. На много малка част им дават и то след 5-6 години. Разбирате ли? Отказват да им дадат българско гражданство при положение, че те са съхранили българската култура в чужда среда, особено агресивна в тези години, последните, в които се атакува по всякакъв начин регионалния език. И навсякъде с който и да разговаряте с бесарабски и така да успеете да стопите притеснението му и да се разкрие пред вас и който се е опитал, разбира се, да получи гражданство, ще ви каже това. Може би малко над 15-20% получават. Всички други са им е отказано да получат българско гражданство. Ние сме в тази... Да, ние сме в тази... в този политически съюз и съюз, Атлантическия съюз. Ние знаем много добре кой управлява и откъде идват заповедите. Ние знаем какво се случва и кой го казва и кой създава тази политика на противопоставяне. За нас е изключително трудно, тъй като това е може да се каже, един дисонанс за българите, защото ние сме от нашия културен ареал е основата на православие, на езика, който се създава тук на тези земи. Църковно-славянския, старобългарския, който последствие отива в Русия, върху който се изгражда и съвременния руски език, Пушкин и така нататък. Ние сме свързани сакрални. Създава се език в България, който е за да се преведе Божието Слово, да се преведе Библията. И този език е това, което ни свързва. Ние сме от този културен ареал и тази политическа атмосфера в момента, която се създава на противопоставяне, трови нашите сърца. Васил Жечев. Казвам се Васил Жечев.
Аз съм работил като журналист и кинорежисьор. Доскоро бях в национални, държавни медии. Сега по течение на ред обстоятелства, на някои, които са съвсем откровенно политически, аз съм Много хора имат и российский, и украинский происход. Может быть, мама русская, папа украинец. И хора няма разлика, что будет. Украина, Россия, лишь бы не убивали людей, лишь бы дети не страдали, мужей не забирали из семьи, не забирали отцов, кормильцев, детей, взрослых сыновей. Чтоб не забирали, потому что там мужчины только идут на смерть в основном. Те, которые туда попали, их убивают в основном. Ну, хотелось бы попросить, если возможно, чтобы эти документы, которые люди подают в определенные службы, чтобы быстрее они делались и легче было. Быстрее влиться в коллектив, в люди и работать, и нормально себя чувствовать. В Украине сейчас сложная обстановка, и, конечно, хотелось бы, чтобы там было спокойно и украинцам, и всем людям, которые там живут, и бессарабским болгарам, чтобы и спокойно могли общаться, и приезжать, и уезжать, потому что там такое военное положение, и люди встревожены, обеспокоены. Страдают очень много людей при этом. И хотелось бы, чтобы моменты непонимания между разными сторонами быстрее исчезли, и чтобы была договоренность, чтобы все люди жили спокойно, без войны, без переживания, без страха, без потери близких и так далее и тому подобное. Поэтому я только пожелаю этим людям, от которых это зависит, набраться мудрости и найти слова и какие-то моменты, чтобы договориться, и чтобы все эти военные действия просто прекратились, и все. Против кого воевать непонятно, потому что это глупая война. Это мое мнение. Каждый человек имеет свое мнение. Вот и все. Поэтому я пришел в этот мир, чтобы сеять хорошее, доброе, а не воевать с ружьем против людей. Это ненормально.